Сега обаче на свой ред могат да стигнат отново до два гола аванс. Подаване към Чинол Софор, който не успява да преодолее Мартин Луков. След това топката среща и на пречната града. И в крайна сметка попада в мрежата. 3-1 за Арда. Ние сме двата нещастни. Какви финални секунди на първото полувреме само. Домакините отново повеждат с два гола. Станислав Иванов в прегръдките на своите съотборници. Страшен хаос обаче. Наказателното поле. Ето тук Станислав Иванов центрира към Чинон Суфор. Той не преодолява Луков. Топката срещна и на пречната града. А след това автогол на сметката на Локомотив Пловдив при второто центриране на Станислав Иванов. Ефе Али, ако не се лъжа, изпрати топката в собствената си мрежа. Тя рикошира и в Мартин Луков. Той обаче може би бе зад гол-линията, така че да, това би трябвало да е автогол на Ефе Али. Удар в напречната града. Ето тук, в тези два случая няма проблем. Може би и тук обаче не можем да говорим за засада. Изчакваме обаче потвърждението. Проблемът за Арда може да дойде страхотен за неутралния зрител. Голът е потвърден, така че Арда